Тимът на ЦСКА 1948 най-сетне оправда очакванията да печели по много убедителен начин мачове от първенството в трета лига. В отложена среща от 19-я кръг на югозападната група, воденият от Валентин Илиев тим разгроми гостуващия Свобода Пещера с 7-0. Въпреки че бяха по-дейни през първото полувреме, червените направиха доста пропуски и се отеглиха на почивката само с гола на Петко Петков в 17-та минута. Втората част обаче започна шеметно и още в 47-та минута Хаджи Николов поведе своя тим към голова лекция. 6 минути по-късно Петков се отчете с второ попадение в матча след удар на празна врата. В 57-та минута Гроздин покачи на 4-0. Малко по-късно в игра пък се появи Цветелин Цаковски, който отбеляза 2 гола в рамките на 2 минути. Крайното 7-0 пък направи Павлов в заключителните секунди. След мачовете от този кръг, ЦСКА 1948 запази преднината си от 5 точки пред Хебър, който много трудно надделя в Пазарджик над Ботев Ихтиман с 2-1.